на филмче малко, да кажеш нещо, ако сакаш. Да кажа ми свободно. Кажи, що сакаш. Какво ви интересува? За тебе, за Прилеп, за България, за Габреж, за Костур. Що сакаш, кажи. Снимам те. Не се колебвам, че говорям истината за България. Пред все този съм българин. Обичам, че е България. И аз, гено ми е от старите времена, от дедове мои, от Костурско, от селото Габреж. Гърция воюва с турците. Един дел изгонила и турците, а един дел изгонила българите. Правил си този клетио човек Венизелос и Аферов. Да. И мора да бегат дедовците наши и тук се насилали в полето. Прилепския край тук в селата. И не може да живее от турците. Живеели в селото Прилепец. Да, до Прилеп. Селото Прилепец. Моите дедови казвало се Коте. Коте, Илия, Никола. Баща му него, знаете. Да. Разбрали? Да. Подигате го в манастиро Прилепец, в близина на Прилеп. Има тези тока голема плоча на манастиро, казва Свети Никола. Го подига за душите, запробил си този цар Борис Михаил и син му Симеон. Симеон син му. И ден стои в Прилепец. Голема е плоча, извинавай. Голема плоча пишува. Коте, Веле, Атанас и Видан с помощ от България и Американските щати. Българи. Бежани от турците живеят в България и в Съединените Американските щати. Моят дедо роде некъде 1852 година, участник като войник български за освобождаване на България в 1878 година. Във войната с Русия и Турция. Войната на България и Македония. Казваше. Гонега от турци да обхванат. Не може никако да обхванат, знаеш. А техните връзки, тесните има с Дами Груев, Гоце Делчев, Атанас Лоданчев, Сарафов, Гарбанов, Таня Николов, че ми е дедо по майка ми. Така е? Таня Николов. Да. И неговия внук Кръстен Кимов. И Стомия род. Да. Всичките ми са род. Сега десвието на моята фамилия, родил се дедо ми 1850 година, живеели в Прилеп, от центъра града. Като дете мало го учил Димитър Миладинов. Да. И днеска сте училището, казва се Пере Тошев. А тук учили български, турски язик. Чисто български говорили. Така е. Понатак. Да. Нека да аз лично съм роден 1938 година в Прилеп. Ръснах. Али живеене под сръбско юго. Да. Не е добър живот и гона всичките хора. Разбрали? Да. Поръснах 44-та година заучи българско училище. Ти коя година си? 38 година. 38? Да. 38 година съм роден. Учех 44-та година. Уча български. Две ръчички има аз деца,
Еве ги прави оп на коленца. Дума памтам тия тези години. Да. Води се война. Казва му полковника Младенов, полковник Младенов на българската войска. Хора, че заедно, че се биеме против врага. Ови неча, наши прилепчани македонци клети. Ме разбрали? Да. Го помнам. Помниш се. Младенов, командантов полковник. И дойде до голема кавга. Дойде дедо ми мой веле. Ще ограде манастиров Прилепец. Да. И немойте бълуче се карате, бе. Тие наши се хора, бе, наши браща вона. И му вика овие, исте се веле, че то биеме овона. Абе, како че го биете? Замина Младенов сега пред моите очи, како слика го гледам Младенов, командантов полковник, български офицер. И друго имаше старши. Не разбра. Да. Прекрати войната, завърши 45-та година. О, извинавай. Ми го бия дедо ми на улица пред моите очи, дедо ми беле. Го бия, бе, дедо ми. Комунистите. Комунистите, сръбо-комунистите го бия. Издахне човек. Свика баба ми, майка ми, она. Умре, тате! Кой го тебе, бе, милата майка да му има? Сръбо-комунистите го тепа. Ма не знаеш како юнак, бе, како портер има. Нога имаше 48 брой. Кондури ще носеше 48 брой нога. Голем човек. Бе, голем бе, абе, ако те вати, че те убие, ома веднага. Ако му сгрешиш нещо. Законне се за българска духовност. Разбрали? Да. Ево, а друго какво да казва? Па то стига. Доста. Абе, во затворите. Колко години? Па некъде от 58-та година ме пусти 62-та година. Във войните лагери, възлогасни от босански логор войни, затвор. Да. Бойник Бутили се казва. Заради татко ти и дедо ти. Не бе, мене политически ме вати, ти съм българи. Да. Ама защо и татко ти и дедо ти били българи? Българи? Исто и мой татко ми лежал в сръбите затвор, в сръбското юго. Още да го снимаш. Снимам все. Не Како? То трябва да се знае, бе. То е история, истината. Затвор лежи във войните лагери, зато и Тито смърденио. Да. Той е фасив Тито, не ето Тито правило. Ова, ми е криво. Още нямам добиено амнестия, знаеш амнестия? Не, нямам чуено. Амнестия, знаеш що е? Амнестия, да. Още нема. За тебе нема амнестия. Аз се боря, че и този няма никакво право, бе, Методи. И аз няма никакво право, ме турмозат. Да. Або още Интерпол ме гони за политическите работи. Да ми варювате, бе, хора, бе. Еми, лоша работа. Ова, друго шо е интересно? Каза вистината. Така, то е важното. Само вистината. Друго да знаете. Участник е за освобождението на Александър Турунджов. Како обесен обитела. И от кого е предан Александър Турунджов. И вика комитетов Перетошев. Всичко веле да знаете Александър Турунджов се спаси обитела. А той е предан от битолчанец. Майката. А битолчани попустили, знаеш що значи? Да. Трябва прави да връла бомби, да се спаси Александър Турунджов. И не врали ли? Да. И обесени от тройца цигани битолски. Амани, битолчани, джупчи цигани. Да. И свикал той големият Турчов
Бе, кой ова джубе, че го беси? И свикале, маливи го бесиле. Ова. Му вели на Сликаров, си случил за той Сликаров, Милтон Манаки. Милтон Манаки обитала, а той е Влав от Лерин, Влав. Да. Оди дедо ми му вели, случай му вели, бе, Милтоне. Ети пистойля, ко че доди султанов Хамид Турчинов во битола на посета, ко че осликаш, со пистолчево мало да го тепаш. Аха, чичко веле, че го убијам. И ден денеска пукал Милтон Манаки, се слави неговата слава, одаме горе не се слави славата. Да. Разбра го да не Да. стана Трунджов. Да. Разбра. Да. И оди дедо при него в битола в Телево, към Милтон Манаки. Добър ден, добър. Какво ме направи, му вели? Ами чичковеле не може она. 20 стапа да мудри. Водучано. Мамката твоя да ти имам, че я лажиш България и Македония. Ти не колко пари му дали гръци, бе. Разбрали Да. на Милтон Манаки. Да. Тако е. И пистолчето ми го взе полиция. А ти имаше от татко ти ли пистолче, от дедо ти? Або дедо ми то ще Веле. сакал Султанов да го Да. тепое. Комитски пистол. А? Комитски пистол. Абе мало дамско. Мало, да. И ко че е клавато превезо, ко че слика. Да. Айде и през това да го пуца. И ми рака да му имам неговата майка. Да. Да не вика много. Да. Вика много. Не, добро е. Не викаш, добро е. Абе знаеш колко пушки има български? Колко? 5 български от дългите пушки. Ми взе полиция. Разбрали? Да. Претрес. Не ги запази. Ти ги взе. Запаза ли дойде? Да. Полиция и ми И ги взе. Е жалко. То е за жал. Ето още на Ганто пистол, дедо ми е в музея. Го взедоя на баща ми. Да. С бела рачка е. От тия холандските. Да. Абе, друго ще те интересува. Па не знам. Нещо за Прилеп да кажеш. Абе, Прилеп е вражи град. Разбрали? Защо вражи? Вражи град е. Не се сите в Марокци. Ама сега или преди са били, бе? Бе, ама сега не. Сега не. Не, беге там. Да. Не го обичам Прилеп. Си слушал за Марко Крале. Да. Како не, знаеме го, краля. Манастиро, нещо от кого е граден. От кого? От моята фамилия, че съм от крал Марко фамилия. Разбрали? Да. Марко Крале, ко се родил